кой е най-големият ти страх? Много прозаично. Страх в живота и здравето на близките хора. Прозаично, ма какво е това? Така, важно ли е за теб първото впечатление? Да, важно е. Бъркаш ли? Смисъл, лъжиш ли се? Последните години не. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Те са две различни неща. Нищо де. В конспиративни теории не. В НЛО... какво да кажа? Айде да кажа, че... Не може да няма нещо. Ето, това е думата, която някакси обезмисли не. Нещата. Не може да няма. Еми, не може, не, не може да сме толкова арогантни да, сме да си мислим, че сме само. Еми, да. Еми, по тази логика, добре, айде вярвам. Не, ти може да не вярваш, те си съществуват. Какво да. Е луксът според теб? Луксът? Да. Ами, доброто, как да кажа, доброто усещане вътрешно. Да ти е комфортно, да ти е спокойно, независимо къде и с какви неща, но да ти е приятно. Кога плака за последно и помниш ли за какво? Преди няколко дена. За пореден път си пуснах кръстника и направих една серия. Имаше 3 март. Да. И нещо говорих с малкия ми син си, говорихме. Той живее при майка си. И стана въпрос за филми и стана въпрос за кръстник. Как може да не си го гледам? Ще дойдеш къщи и трите серии ще ги изгледам. Аз ги имам на дискове, естествено. И му казах, какво ще го чакам сега, Никол, че да дойде вкъщи? Аз ще си ги изгледам, после пак ще изгледам. Изгледах единия, втория, накрая, когато върви това невероятно интермецо на Масхани и когато убиха дъщеря му, да. Става голяма отворена уста и цялата тая трагедия. И тогава, мило. Да. А коя е последната книга, която прочете? Сега, последната книга, която прочетох, защото аз две върта в момента, добре, но тая, която прочетох, едната е на Мишо Кунчев, той идва при нас. Тя се казва, Боже, виж, много съм зле със съглавията. Да, също не помня, между другото. И затова сега стоя така. Душата на царя, сърцето на царя, за или цар не знам, Борис за цар Борис III. Може да. Би е сърцето, защото нали знаеш, че сърцето. Не знам, не, нещо. Да. Това беше последната, която чета. И си препрочитам пак, защото ми стана интересно този период. Една велика книга българска. Български Великден и Страстите български. Да. Която е... Тя може да се нареди почти до записки по българските въстания. Тук е въпросът да вметна нещо, което не ни остана време в разговор, че всъщност ти си потомък на Алеко Константинов. Това е най-великият български писател. Но за съжаление, ето някои неща си отиват така. Чичо ми, който беше запознат с всичко вече, и знаеше къде, какво, кой... Той обясни, като питам, бе, Чичо, каква е всъщност? Абе, Иваница Хаджи Константинов, който на така и така, той на дядо така. За съжаление, Чичо ми по-млад от баща ми почина. И отнесе историята. Всичко си отиде, да. Всичко си отиде. Нищо, това обаче духа ти го носиш, така или иначе. Би било, как да кажа, много... така е, аз вярвам велик, в това. Велик човек. И последният ми въпрос е мото, да виси ли цитат, който следваш и въобще имаш ли такъв? Не. Мото. Значи, наколкото въпрос да се сетих за толкова случки, които с мото девиз и такия работи, които... Ще ти кажа редомо, благодаря, ще изключим камерата госпожа и ще говориш. Госпожа режисьорката ще ни изгони и двамата. Ще ни изгони.